И здравейте, потребители от YouTube канала, аз съм FartyGames и днеска ще снимам в Майнкрафт. И днеска виждате, че съм с моя приятел Herobrine. Кажи здрасти. Здрасти, хора! Аз съм Дани. Стив! Стив, няма ти. Сено. Айде. Ела да съберем. Чакай, аз имам дърво. Да. И както виждате, той има неща, защото беше на Creative, после стана на Survival. А пък ти защо не можеш да чупиш? Мога, бе. Мога. Ей! Можеш. Хайде. Аз имам и торчове. Имаш и там някакви стълби. Да. Хайде. И ти ли ги имаш? Не, нямам. Аз съм празен. И както виждате, днеска снимаме. По-добре да не чупиш, защото аз имам много. Добре. Аз имам цял стак. Да, той е хак. Той е хак. Айде, дай да намерим някакво гладко място. Следвай. Чакай, че аз заминах на друг шоп. Браво. Дай да вземем цветя. Искаш ли да не е в дупка някъде? Типа, ужасно е. Нали сме без чудовища? Направи го да сме... Не. Чакай направи го да сме само да ги удряме с два удара. Дай аз да ти го направя. Как от начало да се правим? Настройки. Не. Дел. Къде си? Виж! Бък ни оставил един камък. Не, аз го оставя. Ай, ну просто. Сега имаш 63. Не ми пука. Аре, бе, идвай. Къде си? Виж, да вземем цветя. Още ли снимаш? Да. Окей. Взимай цветята. Да. Чупя всичко. Не дей, по-добре да ги оставя. Айде, Оставяме живота природа. Искаш ли? Виж, хем ние можем да го направим да ни е гладко и тук да ни е къщата. Добре, ама как? Ще чупиш няколко. Дай ми дървото. Дай ми го. Няма. Що? Аз ще строя. Добре, ще дам. Добре. Аз със светлото ще работя. Добре, половината ще е тъмно, половината ще е светло. Сега. Ето така. Виж. Не бе. Един ред ти го правиш, един ред аз. Сега ти слагаш... Не, знаеш какво? Не. Искаш ли така? Разбрах го. Ето така ти да слагаш. Къде съм оставил да е празно, ти да го слагаш. Чакай малко, не го разбрах. Да направим направо нормално къща. Не, това е тъп. Сега на тези дупки слагай дърво. Бяло. Да, служи. Бяло. Ще стане яко. Оставих едно някъде другаде. И човек, я го направи да сме без чудовища за това време. Гледай, човек, моля да сега, защото нали строим. Нищо. Слушай, не бе, чакай, щупи го той, щупи го. Кое? Щупи двете дървета. Не бе. Сега тук служи бяло. Да. Така. Нещо като крафтинг тейбъл. Така. Така. Какво правиш? И... Така. Мисля и толкова да е дълго. Ама служи и тук, да. Служи. И служи. Има нещо. Но не толкова. Добре. Служи и тук едно. Къде? Тук, където гледа. Добре. Сега почваме. Така. Да.
Стане бе. Не. Знаеш какво? Да следва мой ред. Ето и тук да го щупим и сложи тук. Сложи и тук. Бум. Чака. Лак. Чакай и отдолу да сложим. Давай, слагай. Сега на земята. А, не става тъмно. Аз пък. Чакай. Ще взема и бяло дърво. Ще се Имам едно черно. Вземи. Сложим. Чакай. Ще направим крафтинг тейбъл. Аз ще направя. Добре ти направя. И... Чакай. Бърка го. Той трябва да е там горе. Чупя. Чакай, аз ще ти дам моето дърво. Да. Мерса. Сега ще събера около 16 дървета и ще имам и тин стак. Чакай, че само там където не трябва. Значи, тей. Стъмнява. Не се стъмнява. Ако се стъмнява, ще да се разпъсват. Но ние сега имаме дълго време. На мен ми е... Виж какво стана. Да, ама служи една врата. Чакай да махна крафтинг тейбъл. Тук не трябва. Имам 13, ако Виждам, че името. Добре. Все едно сме на лаптоп, виж. Да. Аз имам торчове, не дей да копаеш. Добре. Да, бе, стъмнява се. Хора, ако искате абонирайте се с мен и... Така. Само ти да ви кажа. Имам си щай. Става тъмно. Бързо слагай. Да, бе. Слагай, ставай. Ще сложа бели врати. Ще малко остава, бе. Махни. Чакай. Не. Сега трябва да не. Какво правиш? Айде, слагай дърво, слагай. Да, сложи Да? Бял, готов. Да. Сега трябва на... аз слагам торчове. Сега аз ще сложа бял дърво. Аз сложа торчове. Окей. Чакай отвънка да я освети. Ма не навсякъде. Нищо играем. Снимаме. Така. Толкова тясна ли ще... Ама нищо, така ще бъде. После ще открием място и за леглата, за чест. Дървото ми! Аз като казах чест, че ще не направи. Чакай. Чакай, малко ми трябва от твоето малко. Декорация е готов. Я служи тук това бяло дърво. Чакай малко. Я ме тъй. Може ли да ми направиш на тънко? Какво на тънко? Да си направя тънко, ама ти изрез. Значи. Значи пак ще трябва да снимаме. Не. Кажем, че нещо съм пътва. Това е много готин начин. Направи два. Това. Така. Два. Да й кажем, че нищо не се спуска. Тук какво да направя?
ще ми дадеш дървото, което... Аз имам такова. Аз имам цял стак имам. Да ти кажа. Аз имам и камък, цял стак равен камък. Дай ми дървото, аз съм за тебе. Къде зад мене? За тебе. Дай ми дървото. Добре. Дай ми всичкото. Само 20. Да. Направих няколко за двата честа. Ето ти дървото. А, не, у мене. Виж, има... пак отиди до торча. Ей, тук долу. Тук. Направо отиди. Сега се обърни към мен. Малко назад. Малко надясно. Наляво, твоето ляво. Остави! Той око ти беше в торч. Лесно. Да, беше много. Значи беше жълто. Не виждам. Снимаш ли? Да, снимам, ама не виждам чудовища. Не каза, че е свършило. Какво е свършило? Дървото! Ужасен. Малко имаше в мен. Ето. Сега имам само едно. Значи едно. Слагай го в честа, виж. Честа. Вратата е отворена. Аз тя. Няма чудовища. Не дей. Клипър. Има клипър. Виж. Да уби. Той ме уби. Не, тук има още един клипър. Вода. Аз се крия. Мен ме страх. Направи го без чудовища. Не мога. Можеш? Чакай да сложа нещо. Аз съм паркур майстор. Скачам на дърво. Значи от тук ги нареждаме на две редици. Да, ето ма. Къщи са. Да. Аз не те виждам. Направи го да сме без чудовища. Само за сега, само да си подобрим къщата. Настройки. Не, второ. Да, първото. Вече няма зомби. Някой ни чукаш на вратата. Не, беше зомби. Ей, тук има. Немай да не падне в тази вода. Ще трябва да викаме алпинисти. Айде, да събираме дървета. Аз имам. Събирай. Седно, че няма. Представи си, че нямаш. Няма. Имам. Ама не трябва. Имам той. Как беше? Сега ще събера още дърво и ще имаме поне няколко стака. А знаеш, че ако имаме 64 стака дърво, ще имаме много. Човек, ела при мене. Чакай да вляза в къщата. Що? Нали няма чудовища? Чакай аз да направя една печка. Да, мога използвай щупен камък. Една печка. Слагам печката. Сега се сложи. То не се пече.
ще има глада камък. Аз за тук. Един глада камък. Добре. Още един. Остава един, мама ще ме набиеш, че не съм спал. То нямаме вълна за легло. Как ще спомня? Ами мамо ми заскара сега, че не спах. Ай, мамо, я не ме би. Човек, сега ще имаме 2 стака дърво. Има бяло. Влязох в водата. Има тук, мога да се измъкна. Да викаме ли алпинист? Не бе, аз мога да вляза, да изляза ти. Има един гладък камък в печката, оставям го. Хайде ще го Сега като се прибира, имаш ли мъгла там това? Като се връща, да. И то тук по каналата има бъде. Там близко ще бъде. Зимци, Над водата не. зимци, бяда камък. Зимци, бяда камък. Взех си. 2 стака дърво, искаш ли го? Да. На. Няма защо да го слагам, то нищо няма да... Не в печката. Бъркав. В честа. Да. Айде Аз ти го дадох. сериозно. Да. Айде да ще ги спорнеш. Ай, ще ги изгордаш? Ами да ги сложам отвънка пред къщата. Аз? Те сега са от тебе, сега ми ги дай. Ще те убия. Добре, спираме, И бос. сега ще направя. И човек, я, може ли само малко? Може да те направя на креатив, за да вземеш диамантни неща да имаме. Да сме богати. Ама аз знам как. Аре бе! Той ме удря! Не съм виновен. Той каза. Човек, ще събера дърво, сега да го направим на кол. Само да те попитам от тебе какво има. Хей, ти си правиш само със себе си. Само със себе ли ще си имаш? Не. Тебе правиш. Чакай, ще събера 16 дърво, за да хем ще да има... Значи меча. Аз съм отвънка. Не, че трябва да няма за. И скок! Деде, прескочих дупката. Ела да видиш отвън как изглежда това. Бе, остави малко. Аре бе, Остави ми. добре бе. Къде? Правя 2 лопатки. А, Само, че 2 дървени. чакай да събера. Искаш ли лопата? Дървена само. Камъкът ти какво стана с него? Не искам да си го спътна. За спешно. Значи дървена лопата. Ела вътре в къщата. Чакай, събирам дърва. За да имаме кол. Искам да направим музика от ваната. Искаш ли? Се кои за кой? Науча на някоя движение. Башки, ела! Влез! Направо ставам. О!
То светло бе. Да. Аз мисля, че е тъмно. Трябва да вземем... Значи лопатката е ла. Чакай. На Ето тук и това. Къде си? Дай ми. Дай я. Чакай, ще събера пясък. ти прави такова. Какво ти е... Кол. Аз ще го взема. Вземам кол. Ама ако Ще го сложа в честа спокойно. събирам пясък. Добре. За прозорчета. Да. В тази къща ми трябва прозорчета. Да гледам за зомби. Толкова ли широка ще ви къщата? Ми ще Може направим. ли да снимаш много дълъг стана клипа? То не, дори не пише колко е дълго. Да го спреме. Добре, хора, мисля за това да са епизоди. Ари, Добре, чао. после пак. Чао. Чао. После пак.